Здравейте! Днес ще ви представя личната ми рецепта кето трюфели, с които можете да топите мазнини. Случвало ми се, когато съм заета по цял ден да хапвам само тях и съм свалила по килограм на ден. Те са бедни на захар и може да ги хапвате и като десерт след основно хранене. Необходими продукти: 250 г разтопена гъша маса, 400 мл кокосова сметана, 200 г черен шоколад, предварително съм го разтопила, 7 лъжици стевия на прах или може и на вкус, с ванилия 28 г течна, 170 г ситно смляни бадеми, 150 г едро смляни бадеми и 250 г кокосови стърготини. Разбъркваме добре и прибавяме 200 г кокосово брашно. Размесваме добре сместа и започваме да оформяме топчета, след което ги оставяме в фризера за 10 минути да стегнат. Това е готовия вид на трюфелите. Може да ги консумирате така или ако искате да са по-представителни, може да ги декорирате както ви харесва на вас. За да ги направя по-красиви, аз съм разтопила шоколад от 70% какао, смесен с 50 г маса. С получената глазура потапям всяко топче в нея и след това в суровия чанфъстък. Това са моите кето трюфели. Може да коментирате под видеото дали са ви харесали и не забравяйте да се абонирате за още рецепти.